Добър вечер, дами и господа. В последния ден от предизборната надпревара за парламента на България, мой гост в студиото е външния министър, вице-премьер, водач на листата на ГЕРБ и още много неща. Екатерина Захариева, здравейте. Добър вечер, за мен удоволствие да съм тук. Благодаря ви, че ни гостувате, за да си разкажем какво се случи в тази предизборна кампания и какво предстои след нея. Нека да започнем от там. Говорихме в предварителния разговор за срещите ви с хората. Вие обиколихте общините от област Пазарджик. Какво ви поставиха като задачи, като проблеми? Това е една много различна кампания, искам да кажа. Знаете, че COVID промени всичко. Промени всеки един бизнес. Някак си като че ли ни накара... Ако има нещо позитивно, това е, че ни припомни, че ние сме имали изключително свободен живот. Имали сме абсолютно всички права, свободи, свободно движение, среща с контакти с приятели. И всъщност ни припомни колко е ценно това, което всъщност България има от 11 години. И ни припомни колко е ценно да се виждаме с близките и с приятелите си. Така че различна кампания, която ми така ме убеди в следното, че няма нищо по-важно от човешкия контакт. И в всичките срещи и разговори, които имам с хората, имаме много човешки разговор. Това е много различно в тази кампания. Говориме си за важните ценностни неща в живота. А по отношение на това какво се очаква тук още да надградим, все още ме питат страшно много за инфраструктура. Радват се за това, което се направи в последните 4 години. Знаете, че ремонтирахме доста пътища в областта. Мисля, че никога толкова пари не сме давали за пътища в областта. Около 185 милиона до сега. Стартирахме пълен ремонт, цялостен пълен ремонт на два супер ключови и важни пътя за областта. Това са Пазарджик, Костенец, де факто Белово, ние го наричаме Пазарджик Белово, Белово си в нашата област, и Пазарджик Батак. Това са изключително натоварени пътища. Много важни за не само за Пазарджик и Белово, съответно за Пазарджик и Батак, за много хора от областта. Също така много питат за ВИК инфраструктурата. Радвам се, че част от кметовете в областта и общинските съвети размислиха и ще се включат в асоциацията, което ще даде възможност за много повече инвестиции в инфраструктурата на водоснабдяване и канализация. И моя лична, аз така си го приемам като една от личните ми каузи за областта, е да подобрим водоснабдяването и канализацията. Разбира се, да продължим с ремонтирането на пътните отсечки. Предвидили сме за следващите 4 години около 150 км ремонт на пътища 2 и 3 клас и 1 клас в областта само. Има още нужди. Разбира се, ще продължим с модернизирането на детските градини, на училищата и на спортните площадки. И искам да уверя, защото много ме питат хората за санирането. Да, да, това продължава. Е много важна тема. Аз се радвам, че Пазарджик е първенец, един от първенците в поброи реновирани сгради. И мога да ги уверя, че за следващите 4 години предвиждам още 120 000 семейства да живеят в по-топли и в по-красиви жилищни сгради. Което ме подсеща за нещо, което се случи преди няколко години, когато стартира първият етап, ако можем да го наречем, от националната програма за саниране, колко небивалиците изговори по нейния адрес. Абсолютно лъжи. Вие сте по-дни автоматично от мене. Аз ще го казвам с истинските думи. Сговорих се чисти лъжи. Аз си спомням всъщност най-първата програма, която стартира, аз бях заместник министър на регионалното развитие и благоустройство в първия кабинет на премиера Борисов, и тогава имаше една програма само за 50 сгради, която не беше със 100% безвъзмездно финансиране. Тя беше финансирана от една от международните програми. Това беше така наречен пилотен проект. И от този пилотен проект там беше 50% финансирането, след което стартирахме програмата за през европейските вече фондове, където аз водих големи спорове с комисията и дигнахме финансирането на 70%. Т.е. гранта, така, да. Безвъзмездното финансиране, 30% самоучастие. То от тези проекти видяхме, че наистина е важно да има
100% финансиране, защото в един жилищен блок може едно или две семейства да не могат да си позволят. И тогава стартира кабинета Борисов, следващите кабинети, стартирахме тази успешна програма. Говориха, че ще взимаме жилищата на хората, че ще ги отчуждаваме по този начин. В момента също част от нашите политически опоненти, всички дори говорят абсолютно небивалици, казват, че ще спрат. Всъщност БСП, да, България, така, че ще спрат тази програма. Аз мога да уверя хората, че ние ще продължим тази програма и сме предвидили 2 милиарда за това да продължи тази програма. Това е едно доказателство. Програмата носи ползи. Това е безспорен факт. Намалява сметките, прави хората по-щастливи. Съвсем различно е да живеете в един приветлив блок с хубави стълбища, с хубаво осветление, енергийно ефективно. Отоплителните инсталации са промени. Всичко. Едно абсолютно цялостно обновяване, което намалява сметките минимум с 50% на хората. Ами като говорим така за някои спекулации, ГЕРБ ще вдигали данъците. Не. Обещавам на хората. Така поем ангажимент. Ясно имаме такъв ангажимент в програмата. Ние данъците няма да вдигаме на хората. Мога да бъда спокойни за това. Напротив, даже мислим за особено за семействата, които с деца, как да направим така, че да им бъде още по-лесно. Това е една добра новина от нашето студио. Но пък с данъците свързваме и... Мислим да увеличаваме доходите на хората, данъците. Да попитам какво планирате в вашата предизборна кампания. Видяхме, че през последните години трайно се бележи ръст в доходите. COVID може би намали тази тенденция. Преди 4 години, когато пишехме програмата, мислихме какво трябва да бъде нашия приоритет, разбира се, образованието и доходите. Поехме ангажимент тогава за увеличение на доходите и за минималната пенсия, и за средната работна заплата, и за минималната работна заплата. И разбира се, за брутния вътрешен продукт, който е много важен, защото той е предпоставка за това да се увеличават доходите на хората. 50% е увеличена за 4 години, се повишила средната работна заплата за България, а минималната с 37%. Това, което поемаме като ангажимент сега, е минимална работна заплата да бъде 1000 лева. В момента е 650, както знаете, а средната работна заплата за страната да стигне 2000 лева. И това е абсолютно реалистично. Дори вие споменахте в пандемия, де-факто от 4 годишен мандат, ние на година сме в пандемия. Да. От март месец. Мислихме, че ще приключи за 3 месеца. Целият свят мислеше, че нещата ще се подобрят. Такива бяха, това е непознат вирус за всички. И въпреки всичко, ние достигнахме тези нива, включително и за брутния вътрешен продукт, дори е по-висок, отколкото бяхме планирали. Затова е много важно не да пречим на бизнеса, не да имаме повече регулация на държавата в бизнеса, както има в някои от програмите, на БСП основно, а да не създаваме пречки на бизнеса, да подпомагаме неговата работа, да облегчаваме административните процедури, така че той да създава качествени и добри работни места. В тази връзка, така, каква оценка давате на вашето правителство? Как успяхте да помогнете на бизнеса в тези трудни месеци? 2 милиарда лева до момента са разплатени и са стигнали до хората, и до служителите, работниците и до самите компании. Под програмите, които създадахме 60-40, 80-20, 75-0, помощта за работници, които са и служители, които са с намалено работно време или са в неплатен отпуск в момента. Специални програми, за които подпомагат семействата с деца, които поради COVID отново са вкъщи. Около 36 000 семейства сме подпомогнали до момента. Също така създадахме социалния патронаж, подпомага хората, които са в тежка ситуация с раздаване на и подпомагане с храна. Имаме програма за детегледачи също, знаете. Така че стигнахме до страшно много хора и се радвам. Аз гледах данните за Пазарджишка област и за Пазарджи конкретно. Наистина много голям процент от фирмите са успяли документите да бъдат обработени.
и все още има фирми документи, които чакат обработката. Фирми, които чакат обработка на документите, си не ги уверявам, че това ще продължи и те ще получат тези средства. Имаме програми в Министерството на економиката за малки и средния бизнес, който създава де-факто работните места. Той е двигателя на българската економика. Има сектори, които пострадаха много силно. Ясно са кои са тези сектори. Това са секторите, които де-факто бяха затворени дълго време или поради ограничението от пътуване. Заради пътуване не разчитаха на туристи или гости, които идват от чужбина. Mm-hmm. Това е, туризма пострада. Но пък раздвижи вътрешния туризъм. Факт. Миналото лято видяхме това на нашето море. Ресторантите, заведенията като цяло, част от транспортния сектор също. А от друга страна има компании, които имат поръчки и казват, ние нямаме проблеми с намаляване на доставката. Не, ние сектори, имаме които работа. Имат ръст в имат тези и ръст, месеци. Така е. Зарадвам, че в Пазарджик всъщност има две големи фирми, които са един от секторите, които имат ръст, де-факто, въпреки пандемията. И продължават да работят и имат планове за увеличаване на заетите в тях и за разрастване на производството. Но всъщност може би по-важно да кажем какво предстои във връзка с подкрепата към бизнеса и хората, защото вашето правителство така ли, че е гарантирало средства и занапред, независимо така от изхода в неделя. Докато се налага да бъде затворен този бизнес, всички се надяваме. Никой не иска да се стои вкъщи. В началото се страхуваме, сега виждам умора хората, ние всичките сме уморени, всичките искаме да отворим всичко. Всъщност България има ние от най-либералните мерки. Знаете, че има държави с абсолютно спряло икономически живот, де-факто, с месеци, с изискване да получиш разрешение преди да излезеш от къщи, де-факто, чрез SMS, вечерен час, с забрана за придвижване между регионите или между областите, де-факто, ще да бъде България, ние никога не сме въвеждали толкова тежки мерки. Всички искаме да се върнем към нормалния живот, всичко да бъде отворено, но ние сме осигурили средства и ще подпомагаме до когато е необходимо и до когато има мерки, всеки бизнес и всеки човек. Осигурихме средства също за свободните артисти. Те също много пострадаха. Музикантите, актьорите. Театрите се отвориха отново с 30% капацитет, но сами разбирате, че намаление капацитет носи малко, по-малко приходи на самия театър. Така че тези 50 лева от август месец, които така, всеки месец правителството взима като решение за възрастните хора, за нашите майки и баби и бащи, така че това ще продължи. Може би трябва тук да кажем какво те са от август месец. Да, обвиняваха ни, че е предизборно, но те са от август месец. Това нещо е свързано де-факто с кризата. Тези хора са ни от най-пострадалите хора в това време. Нещо, което е стартирало една година по-рано по непредвидени обстоятелства от държавата, няма как да бъде. Няма как да бъде. Едва ли има държава, която иска или правителство по света да има затворени бизнеси и да има такива, да взима такива мерки. Какъв е вашия поглед към възрастните хора? Да, повишихте минималната пенсия. Тя е 300 лева вече. Средната пенсия с мерките, които предвиждаме в нашата програма, следващ период ще стигне 600 лева. Имаме много дейности за социален патронаж, за подпомагане на възрастните хора. Също така, това, което... Знаете проблемите на пенсионната система. Мисля, че и миналия път сме говорили. По различни периоди... 90-те фалиралите и източените пенсионни фондове. Все повече хора се пенсионират, всъщност малко хора излизат на пазара на труда, но така или иначе ние поемаме ангажимент за увеличаването на пенсиите, така както и до момента го правим. Нашите планове са средната пенсия да стигне 600 лева след 4 годишен мандат. Нещо много важно, защото едва ли има човек, който няма да подкрепи това, което ще каже, че когато тръгне да събира документите за пенсиониране, да обикара различните си работодатели през годините, през които
и те са доста години е минал и е работил, среща трудности с снабдяването на тези документи, така че ще въведем такова електронно трудова книжка и това е една от част, което ще е изключително голямо облегчение, ще облегчи хората, които подават документите за пенсиониране. И тук ми се иска да вметна това, че сякаш COVID-пандемията форсира един процес, който беше малко по-бавен и то е точно за електронното управление и това да можем по електронен път да комуникираме с държавата по един или друг начин. Не само COVID, да. Знаете, че това беше една от... COVID да показва колко е важно всъщност, според мен, нагледно. Това беше един от приоритетите на нашето правителство. Вече не се изискват документи, които администрацията създава. Беше абсурдно. Отивате където и да отидете, ви искат свидетелство за съдимост, удостоверение за еди какво си. Това са документи, които де-факто самата администрация създава и нямаше никаква удостоверение за брак или каквито и да удостоверение. Документ. Или пък документ, че не се, за вас не се води наказателно преследване, които документи се изискват в стотици де-факто разрешителни режими в България. Това вече не се случва. Всъщност ние още на първата година всеки документ, който администрация, независи коя е тя, създава, не ви се искат вече. Също немалко електронни услуги въведахме. Създадахме цялата инфраструктура, която беше много важна и сега всяка администрация вече трябва да започне да електронизира услугите. Аз въведах в малкото услуги, които има в моето министерство. Всъщност ние сме фронт офис в повечето случаи за услуги, които се издават от други институции. Личните документи, например, за българите, които живеят в чужбина. Знаете, те не са малко. Вече се подават електронно. Аз много се радвам, че това е възможно. Това е голямо облегчение за тези хора. Ще ви дам една... защото цифрите, когато говорят, няма смисъл, когато се казват, никой нищо не може да каже. За 24 часа 1200 заявления бяха подадени за при първия ден на стартирането на електронната услуга. Тоест още хората дори може да не са разбрали, не са знаели, не са научили. 24 часа 1200 документи. Преди едни други правителства, на други премиери създадени едни други услуги, подобна. Три заявления за всичките години, в което функционирала тази изключително неудобна за хората система, която беше създадена преди нас, защото си изискваше електронен подпис. Колко хора в чужбина имат български електронен подпис? Е, това е ясно. Три заявления срещу 1200 за 24 часа. Три за 10, повече от 10 години. Така че много неща се направиха. Знаем, че има още обаче много какво да направим в тази сфера. И затова нашия фокус и средствата, които предвиждаме основно да се финансират от програмата, за която нова европейската солидарност ни предоставя като възможност за фонда за възстановяване с COVID, е за модернизация и електронизация и на държавата, но и на частния сектор. Това е много важно. И за него е важно да бъде по-електронизиран. Да обърнем поглед и към здравеопазването, защото отново COVID-пандемията, колкото и да искаме да бягаме от нея, не може и трябва да я споменаваме, това е защото тема. Това ни е живота в последните 12-13 месеца. Отвори някои проблеми, там също пък помогна да се разрешат други много бързо. Така е. Здравеопазването е основна тема. И тя е от 12-13 месеца, както казвате. Мисля, че няколко неща станаха ясни и всъщност колко е важно да работим за превенцията и да възпитаваме хората да отиват на лекар, не когато вече имат проблем. Тоест, фокуса, който трябва да поставим, е за превенция, т.е. за профилактика и превенция, защото много се говори за причините и те лекарите ги казват за малко по-високата смъртност от COVID. Това е основната причина, разбира се, много висока. Тя е най-висока в света, в Италия. Да. Там е демографията. Те са след Япония, след Япония с най-висока възраст на населението в света. При нас също това е една от причините. И другото е това, че хората просто, те си имат някакви заболявания, но поради липсата на... може би на държавата, наистина, на лекарите, на самата система, на всички, че ние трябва да се фокусираме върху редовни прегледи, профилактични прегледи, върху профилактика и превенция. Това е едното. Другото, което, разбира се, човешкия фактор. Това, което показа тази пандемия, е, че може да направим да имаш 80 000 легла, но трябва да има кой да те лекува. Трябва да има кой да те лекува. И
Много, много конкретика имаме в програмата там. Много се направи, между другото, и за модерното оборудване, за ремонтите в болничните заведения. Страшно много пари се инвестираха в този период, който мина предишния ни мандат. Но ще продължим да модернизираме, да инвестираме в болниците. Но по-важното е специални програми за превенция, повишаване на здравната култура на населението и средните ангажименти. Три минимални работни заплати до края на мандата ще стигне заплатата, средната заплата на нашите лекари, две на медицинските сестри, които са най-големия проблем всъщност. Знаете колко висока средната възраст на медицинските сестри в България. Така че това е ангажимента, който фокусираме върху здравеопазването. Тези 1000 лева, които сега взимат хората на първа линия, де-факто след 4 години повишаване не само инцидентно, заради това, че в момента са в рискова среда, а просто повишаване на доходите на нашите лекари и сестри. Също така е много важно. Ние сме много голяма област. Има доста отдалечени райони. С 12 общини, доста различни част от тях. Едно е Пазарджик, то е големия град. Други са другите, точно така. Това, което е много важно, да мотивираме младите лекари и младите сестри да остават в тия по-отдалечените и по-така по-непривлекателните за един млад човек, чрез по-високи доходи, създаваме специална програма, имаме по-високи доходи за тях, т.е. по-високи заплати за тях, специални общински жилища или държавни жилища, детски градини, обучение за семейства и за децата им, помощ при намиране на работа на съпруг или съпруга или партньор, т.е. за да се премести цялото семейство. Така че имаме продължаването на електронното услуги в здравеопазването. Вече имаме електронна рецепта, но трябва да имаме електронно досие, т.е. продължаване на работата там. И не на последно място, трябва да кажем и за програмата на правителството, която се фокусира и върху обучението на медицински специалисти, така, защото в Пазарджик имаме заведено. Ето, това е една от другите неща, за които много се радвам, че се случи. На миналите избори много хора ме питаха, за това поехме ангажимент и се радвам, че и с областния управител, и с кмета, и защо ние като правителство успяхме да предвижим и да имаме съвсем близо до финализиране и от разкриване на този институт за медицински сестри в Пазарджик. Защото това наистина е голяма крачка напред. Разбира се, това е страшно важно. Първо, най-вече, моите хора ще имат учебно заведение, тук те ще останат в региона, в града. И защото цялата област ще се привличат хора, защото само от областта могат да се привличат хора да учат в Пазарджик от цяла България. Абсолютно. Убедена съм, че знам сградата, че това е един от най-модерните и хубави институти за медицински сестри. И ще бъде бонус за целия ни регион, за здравната система, естествено. Питаха ли ви за тези неща хората по населените места? Вие бяхте и в много малки, и в по-големи. Да, бях и в много села. Знаете ли, аз страшно обичам селата. Аз съм израснала. По цяло лято съм била на моето село тук наблизо и знам колко е щастливи са децата, които имат щастието да имат баби и дядовци в селата, колко е щастливо на дете да расте наистина по-свободно. И честно казано, да знае откъде идва храната. Това също е много важно. Нали, не да гледа само на картинка или на рафтовете в хранителните магазини. Мисля, че това също е много важно. Ние сме земеделски регион също. Имаме и индустрия в града. Това е много важно. Така че има страшно големи възможности в нашата област. Питаха ме за санирането, питаха ме за инфраструктурата, питаха ме доста за външна политика също, колкото и да ме очуди, но наистина ме питаха. Има един въпрос от последните дни. Говорихме си, разбира се, за самия град, много ми се иска. Тогава така си спомням, че опонентите, те като няма какво да кажат и не се пресмиват или критикуват. Тогава, когато говорихме преди 4 години, спомням, 2017 година беше една строителна площадка, един от най-големите производители в света на автомобилни части. И тогава аз като казах, аз съм сигурна, че той ще повлече крак и понеже знам колко талантливи, колко добра локация има, колко талантливи хора има, колко добра локация има нашия град, всъщност за големи инвеститори, колко удобен е за достъп и до пристанища, до летища, магистрали, до всякъде.
колко е стратегическа локацията, че ще дойдат и други. Е, да, дойдоха. Вече са 1900 служители от Гол Поляна, когато не беше гол, но беше строителна площадка все още тогава, 2017. Няколко месеца по-късно го открихме с премиера Борисов. Сега са 1900 служители. Има втора много голяма, няма да споменавам за направа реклама, ще ги знаете, има втора много голяма компания, която се занимава с логистиката, дойде и тя е в момента с 900 служители. Има интерес от няколко други, свързани с тази дейност, които ще дойдат и ще зададат работни места, ще увеличат средната работна заплата в града и ще направят Пазарджик един наистина високото град, освен известен с най-вкусните домати в света. Наистина е така. И с едно високо технологично модерно производство, което да задържа хората в града. Те са вкусни, защото и земеделието се възражда. Вероятно. Няма си вкусни, защото друга има слънце, вода, почва, където никъде друга да света ги няма. Но и в този сектор, определено през последните години, се бележи един ръст. Все повече хора се връщат към земята. Така дори и пандемията върна много хора. Защото зеленчукопроизводството, това беше една от най-важните според мен промени, които направихме в програмата за земеделие. Започнахме я, той тогава също работеше и Возана, знаете, че имаме кандидат, който е заместник министър, момиче от Пазарджик, много усилия и много така, ние като от земеделски район, обаче е важен за зеленчукопроизводството, страшно много лесни, по-лесни програми, средства за производителите на плодове и зеленчуци. Не казвам нищо против другите култури, но това са за мен културите, които създават работни места. Де факто много повече хора работят в сектора и са наистина известни. Аз другите рекламират с киселото мляко и аз и с розата, но аз рекламирам България с домата, ако искате ми вярвайте. И мисля, че трябва също да така да се брандираме в тази сфера. Ние имаме наистина най-вкусните домати, уникални чушки, просто имаме уникални зеленчуци, чието вкус няма да срещате никъде по света. Точно това ще е. Дори в топли други държави. Така, наистина са различни. И сега от доматите ще скочим малко на запад към нашата западна съседка Република Северна Македония. Не може домати да ви кажа, но нашите са по-хубави. Тъй като прехвърчаха искри. И прехвърчат, да. И не за последен път през последните месеци. Прехвърчат. Ние сме си най-близки, няма никаква логика да имаме такива отношения. Не са от нас предизвикани, знаете. Мисля, че не е добре това за никой, но в крайна сметка нашата позиция е много ясна и тя не е ясна от 1-2 месеца, тя е ясна от 2019 година. Също не е ясна много от преди това. Ние искаме изпълнение на договора. Договор се подписа 2017 година. Това беше едно от, според мен, едно от най-съществените неща, които направихме. И той е добър договор. Всякакви, нали, то малко стане, всеки почна да разбира от Северна Република Северна Македония, освен от политика, от футбол. Започнахме да разбираме. Всякакви хора, които според мен нямат почти никаква представа, говориха какви вредни кипели са този договор. Той е добър договор. Той дава възможност наистина за приятелство и добросъседски отношения, стига да се изпълнява. Всеки един договор, да не говоря за договор между две държави, ако някой реши да не го изпълнява, няма да намери. Ще намери начин и някаква вратичка да не го прави. Така че много се надявам да се върнат към изпълнение на договора, защото България винаги е подавала първа ръка. Никога не оспорва правото на самоопределене, но аз държа една държава, която претендира, че е готова за започване на преговори за членство, наистина да се държи европейски към всичките си граждани, техните граждани. Защото хората с българско самосъзнание там, 30 години след техните промени, защото при тях малко по 92-ра, знаете, ние бяхме първата държава, която ги призна като самостоятелна държава, те биват мачкани, тъпчени. Нямат никакъв шанс да започнат държавна работа, защото са с българско самосъзнание. Спира се достъп на литература, но защо? Защото просто тя е в оригинал. Нали, смисъл, ще започне някой да прочете, да прочете както се са писали авторите всъщност и да се замисли. Така че те трябва да престанат това веднага. Хората, те всъщност спорват правото на самоопределене, не ние. Никой в България не сме го спорили какво остава се там. И да започнем тази история, която е обща и която до един период, разбира се, има друга история, след което никой не го спорва това, да ни обединява, не да ни разделя. Тоест, зачестваме тези герои, които са дали живота
за да бъдат свободни, да ги честваме заедно. И просто се приемат фактите през вековете. Е. Да ги честваме заедно. Вижте, ние не може да върнем назад и да променим. Тя е такава, да, каквато е. Тя трябва да, да се учим от грешките, които сме допускали, защото има много черни периоди в историята на човечеството, да не ги допускаме отново, да си припомняме какво е било. Холокост, например, са всеки път там. Например. Трябва да помним, трябва да учим децата какво е било, за да не се случва отново, да ги възпитаваме така в дух на толерантност, да празнуваме, да честваме заедно и добрата и лошата, не да ни разделя. Тя трябва да ни обединява. Още повече се при да силното пътищата, европредседателство, което да имаше България. Да правим бизнес, да се срещаме. Аз не мога да разбера да. Какво се случва. И много се надявам, наистина, много се надявам. Стъпка по стъпка, ние имаме план, много ясен, предложили сме много конкретни неща по изпълнението на абсолютно всеки член от договора. Много се надявам да се успокоят малко страстите, да спрат да финансират кампания срещу България, защото, нали, така, много очеизвадни станаха някои неща, ние не, че не сме ги знаели, но те абсолютно очеизвадни станаха, да седнем на масата и в дух на приятелство и добра воля да започваме стъпка по стъпка да решаваме тези неща. Да, защото по време на нашето европредседателство, което беше изключително успешно, България отвори вратата на западните Родопи, западните Балкани. Западните Родопи не са ваши. Западните Балкани към Европа и Европейския съюз. Така е, те, вижте, нали, знаете една поговорка, аз много я харесвам, добри, направи добро и го хвърли сад кърпа си. Но все пак някои неща трябва да се помнят. 15 години преди нашето председателство, никой не беше правил и не бе среща на върха между европейските лидери и лидерите на страни от Западни Балкани. Не бяха поставили толкова на първи приоритет като председатели, която да е европейска държава. Много държави ги подкрепят, централно-источноевропейци, всички ги подкрепяме. Но де-факто да направиш основен фокус на първото ти председателство. Страните от Западни Балкани, тяхната перспектива. Още се изпълнява Софийската декларация, Софийския дневен ред. Софийския дневен ред. От нашето председателство, тук, когато всичките лидери, всичките дойдоха в София, ние отворихме вратата за преспа на тях. Вече поредица от председателство, колко вече аз ги забравих, 5 или 6 след нас ще станат, отново говорят за това. Това не е малко, което България направи за тях. И ще продължава да го прави. Ние имаме интерес да бъдат всичките, когато са готови обаче и когато са изпълнили условията. Когато бяхме кандидати, си решихме проблема с всичките съседи. Подписахме си договори и си ги изпълнявахме. Така, това трябва да направите те. След няколко часа е деня за размисъл да се върнем обратно в България, защото предстои много важно гласуване в неделя. Така е. Което е уникално по много показатели. Няма да отделяме внимание на това защо. Но нека пак да кажем защо гласоподавателите, избирателите не само в област Пазарджик, а и в България трябва да гласуват с номер 28 в интегралната бюлетина. Защото е... ние сме показали какво можем. Аз се опитвам и наистина нашата кампания е позитивна, но тя кампанията не е един месец. Мисля, че хората през всичките тези години виждат какво сме правили. Виждат, че тогава в началото първите ни мандати беше, разбира се, инфраструктурата, пак беше икономическа криза. Ние сме управлявали в три кризи до сега всъщност. Икономическата криза 2009-2010 беше най-тежка за България. Излязахме по-силни от нея. Вижте какъв раз има от тогава. Мигрантската криза 2015-та. Ние никъде няма мигранти. България е една от държавите, които и то външна граница справи прекрасно нашето правителство. В момента има криза с COVID, която е безпрецедентна. Тя засяга всяка една от сферите. Ние знаем как да излизаме по-силни от кризата. Доказали сме го, че го можем с предишните две. Има много ясен план за България и знаем как да го направим. Не само, че го имаме, но знаем как да го осъществим. Защото едно е да имаш идеи, друго е да знаеш как да го направиш. Само един пример ще дам от днес, всъщност, страхотна новина. 19 държави от Европейския съюз решиха да намалят техните дози, за да подпомогнат България с 1200 дози. Между другото, преди малко говорих с португалския колега, 1 200 000. Те, имайте предвид 1 200 000 от 10 милиона. Не ви говоря за от 100 милиона. Тоест, представете си тези държави как решиха. Това е благодарение на добрите контакти и позиции, която има премиера и която има България. Това е солидарност. Не на думи, а на дела. Аз преди малко говорих с португалския колега, за да му благодаря. Те са председатели в момента. Положиха страшно много усилия. Много е важно председателството. Така че
мисля, че ние показваме, че знаем и можем как да направим България и да продължим да модернизираме нашата страна, да дигаме доходите, да дигаме пенсиите, да правим България едно добро място за живот, съответно с много силни позиции в света. Благодаря ви. И много важно, искам да завърша с това обаче. Взели сме всички мерки. Министерството на здравеопазването е дало много ясни указания към всички секционни избирателни комисии. Закупени са дезинфектанти, закупени са маски, всичките предпазни средства, всичките необходими мерки за това здравето на хората да бъде гарантирано при упражняване на техния вод. Не е по-опасно да отидат да гласуват, отколкото да отидат в хранителен магазин или в аптека или където и да било другаде. Така че аз ги призовавам в неделя да излязат, да гласуват с, разбира се, номер 28. Благодаря ви. Аз ще се присъединя към апела да си упражним правото, което имаме по закон и да гласуваме в неделя. На вас ви желая успех. Благодаря ви. И хубава вечер на вашите зрители. Благодаря ви, дами и господа, че отново предпочетохте ефира на телевизия Телемедия. Останете с нашата програма. Купуването и продаването на гласове е престъпление.